Истината, че това е една много изстрадана книга, защото аз много се изплаших от света, в който ние започваме да създаваме с всичките си фронтови линии, с всичките разделителни линии, които имаме, с цялата омраза, с двойните стандарти, с двуличието, с опорните точки, с медиите, които ни заливат и с едно усещане за безчовечност, което се настанява тихо между нас, в нас, около нас и света изведнъж започна да гори. Стихията, която аз не познавах, беше огъня. Писала съм за водата, писала съм за скалите, писала съм за изгреви, залези, мъгли, но тази стихия огнената, аз не познах всичките и лица. И тогава реших, че ще напиша книга, която ще започне с едно много красиво изречение. За мен това е дефиницията за мир, любов и топлина. Жените пееха на хляба. Жените пеят на хляба за мен в сърцето ми, в представите ми, когато се обичат, когато се чувстват спокойни, когато искат да дадат любов, защото това е най-висшия израз на женската енергия. Жената иска да дава. И когато иска да дава, тя иска да нахрани децата си с любов. Разбира се, че хляба тук е символ. Хляба е символ на любовта, на отношенията. И след това гръмва една бомба и преобръща целия сюжет. И след това започнаха да горят едни огньове по вътре в душите на героите. Пред тях, след тях, отсякъде. И аз ужасно се притеснявам, дали ще успея този огън, който подпалих в началото на книгата, да го извъртя през всички герои, през всички места и накрая да го вкарам в топлината на огнището, защото ако огъня за мене има някаква свещена функция, тя е един път да изгаря това, което не е нужно, и втория път да създава топлина и да съгражда. Както казва един от героите ми в книгата, всичко е съграждане и разпадане, съграждане и разпадане. Всяко нещо може да се разпадне и да се съгради отново същото. Но всяко нещо може да се разпадне и да се съгради по различен начин. Разбира се, че имам един откачен герой, това, нали, се пак аз пиша книгата, и не може да няма някой, който е надскочил човешките познания. Някой, който трябва да преведе какво казва небето на човешки език. Негов е израза, говори просто, ако искаш да говориш честно. Аз и в 30 книги се опитвам да правя точно това. Да говоря просто, за да говоря честно. Защото единственото нещо, което не можеш да направиш, е да излъжеш дете, да излъжеш читател и да излъжеш зрител. Си не можеш. Можеш да покажеш всички форми, които си овладял. Той ще ти прости всеки гаф, ако става въпрос за сюжет или за герой дори. Но читателя и зрителя винаги ще усети фалша в емоцията. И затова аз много бавно писах тая книга. Писах и бавно, защото се борих със себе си. Пишех за един герой, който не е българин, той е сирийски преподавател по история, който бяга от войната с малката си сестра. И всичко това пренесох на българска земя. Аз исках този човек, който бяга от войната, да попадне в нашия мир, в нашата тишина, в нашия свят. И не исках да попадне в големия град, защото се убедих, че ако някъде има точна снимка на това какво представляват, всъщност представлява един малък модел на обществото, то се случва в малкия град, където хората се познават, където хората имат повече възможност за близост, където независимо от всичко има малко повече физиономия, липсва на анонимност на големия град. И той попада наистина там, за да избухне една голяма любовна история. И тази голяма любовна история също предизвика повече мен.
да противопоставя един човек, който изповядва исляма срещу една българка, която отгоре на всичко е полицайка. И трябваше да съблекат тези хора пред мен всичките си предразсъдъци. Те трябваше да съблекат всичките си догми, които религиите им налагат. Те трябваше да съблекат от себе си моделите на мислене, с които са възпитани. Те трябваше да останат по голи души. А това беше предизвикателство дори за мен, защото ние напоследък мислиме в етикети. Ние напоследък мислиме крайно. Ние, света ни принуждава да вземем страна. И тази страна никога не е човешката страна. Защото когато вземеш страна, ти моментално губиш способността да бъдеш обективен, да бъдеш честен и спрямо себе си, и спрямо света. И с това имах нужда като дрон да се дигна нагоре и цялата картина да лъсне. И пуснах тези герои да бродят в странджа, да бягат, да се крият, да се търсят един друг. И тази голяма любовна история, без значение как завършва, променя изцяло и двамата. И след тия гори, след тия скали, в които живеете, скали, не мога да няма скали, нали? Тук вече сте ясно, че без скали при мен не може да има. Има там един една мистична скала с една пещера вътре и един учебник, чиято история до някъде е вярна. В смисъл, че това ми история разказвам преди много време. После вече аз го пуснах този човек да върви по всички духовни пътища, за да може да има една баба Настасия, само че в мъжки образ. И съответно мислех, че той ще е големия любимец на всички, които четат книгата. Това не е верно. В един миг големия любимец на тази книга, поне от тези, които сега вече са я прочели, се оказа Диоген. И затова ви казвам, че хората имат безпогрешен дух и нюх за това, кое е истина и кое не е. Диоген е... Има истински такъв човек, прототип, който съответно аз съм сложил малко повече пипер, матанос, има черен пипер, има сол, нали, така малко съм натегнала нещата, но ако някой изрича човешките истини с цялата топлина, с цялото огорчение и с цялата проклетия на един човек, който е избрал да живее в една изоставена гара, покрай едни релси, обрасти с трева, които са превзети от растителност и няма влакове, които да минават. И той прилетява там един чужденец, с който изобщо не разбират нито дума от езика на другия. До такава степен техните отношения се развиват, че на финала на книгата за самия Диоген каза следното нещо. Алсинко, ние сме добре. Когато кажеш това нещо, това е нещо като обичам те. Даже повече от обичам те. Успокоявам те, че сме добре, където и да си, както и да си. Малките човешки неща с тенденцията направя много човешка книга. И всички тези герои имат образи. Едните са белязани необратимо от войната. Другите са на по-високо духовно ниво. Имам един така доста лош герой, но в неговите уста прозвуча мнението и отношението на половината и повече българи към тези, които нахлуват в нашия свят. Това не е книга за бежанците. Те имат толкова лица, колкото и ние самите. Само, че ние искаме да ги превърнем в аморфна маса, която няма лица и всички са еднакви, всички са гадняри, полуживотни, изнасилвачи и убийци. Това не е така. Защото за нас могат да кажат същото всички навън. Само ако теглим чертата и видим колко злоуми, примерно българи, на който написа на Колизеум, да не кажа какво, и то стана световна новина. Най-голямата джебчийска мрежа в Лондон са българи. Едни от най-големите трафиканти на жива плът са българи.
ние това ли сме? Не, ние имаме други лица. И когато говорим за война в тази книга, аз всъщност искам да говорим за любов. Защото